Почваме да разказваме. Слушайте сега. Ще правим много диви. Тук в едно далечно царство живеела чудно хубава принцеса. Тя се казвала Снежанка. Но тя отрано останала без майка. Мащихата и се мислила за най-голямата хубавица на света. Тя имала вълшебно огледало. Цял ден седяла пред вълшебното огледало и го питала. Огледалце от стената. Коя е най-красива на земята? Ти си най-красива. И така тя го питала всеки ден. Обаче, един ден, когато го попитала отново... Огледалце от стената. Коя е най-красива на земята? Ти си хубава, ама Снежанка е по-хубава от теб. И от този миг завистливата царица не намирала покой и само мислила как да погуби принцесата. И измислила. Казала на ловеца да хвани Снежанка и да я заведе в голямата тъмна гора. Фаща и ловеца Снежанка и я води в голямата гора и тук. До дървото. И той оставил в гората при дивите животни. Там имало много пеперутки. Как ли тя ги пеперутките? Имало и друга пеперутка. Имало и зайчета. Имало и цветенца. Цветенцето се загуби. Там цветенце не е нещо. Ето едно цветенце. Ето и цветенце. И стигнала до една празна къщичка. И стигнала до една празна къщичка. Почукала тя. Чук. Никой не отговорил. И тогава тя влязла вътре в къщичката и видяла, че имало. И трябва да излязат. Те са леглото. Имало 7 малки панички, за 7 малки лъжички. И Снежанка била много уморена и легнала в едно манинко легалце и заспала. И спи. Снежанка спи. И по едно време, както се спяла Снежанка, в къщичката са прибрали стопаните 7 малки джудженца. Айде, джудженцата. Мъжо. И събудите Снежанка. Снежанка doesn't want to wake up. Снежанке, ставай. Wakey! И тя им разказала цялата история и чуджетата й позволили да живее в къщичката. Обаче казали да се пази много от лошата царица. Чупе! Много говоря от вас, няма да го кажа. И казали много да се пази от лошата царица. Един ден те тръгнали на работа. Тя ги цукала всичките по челото и им пожелала лека работа. Айде, цукай ги по челцата или по главичките. Айде на работа, джудженца. Айде на работа всички, джудженца. Али, Алекс, отивай да бачкаш. Работете. Така, и през това време лошата царица била магиосница и тя се направила на една стара баба. И направила едни отровни ябълки, отишла до къщичката и почукала. Чук. И дала на Снежанка отровна ябълка. Насам. И Снежанка отхапала от ябълката и паднала
лежала на земята. Чученцата са прибрали в къщи. Отивайте в къщи. И намерили Снежанка. И много им станало тъжно. Айде да плачат чученцата. Те не знаели какво да правят. Да. Обаче, по едно време един принц на розов кон минал през гората. Видял принцесата, много я харесал и казал: моля ви, нека да се я взема вкъщи. Моля ви. Ти може да вземеш и къщи. Айде, взема я. Дърпа я. И докато е дърпал, ябълката, хапката паднала от устата й и тя се събудила. Браво! Леле, още по-красива. Браво! И принца си я взел на розовия кон и си я прибрал в двореца. Браво! Казвам се на розовия кон. Айде! Айде, браво!